Лятото наближава и десетки хиляди туристи за пореден път ще изберат българското Черноморие, за да се отдадат на заслужен отдих под галещите лъчи на топлото слънце. В All Inclusive комплекс, на квартира, с приятели или в палатка на плажа, всеки сам ще избере своето райско кътче. А вие избрахте ли го? Елате на Facebook страницата ни и споделете къде ще е вашето лятно приключение. Тате, а ние ще ходим ли на море? Ще ходим, Саши. Ама друг път. Ей, ще ходим на море, ама друг път! Александре! След от тия кънки ще прибиеш. Не са кънки, а блейдове. Блейдове. Чу, че пречи на майка си. Така... Да оставим международните отношения и да минем на междусъпружеските. Не разбирам на къде биете, господине. Ей, сега ще разбереш. Стига да е, нали знаеш, че имам да чета? Чакай, значи аз съм след четенето, така ли? Глупости. Четенето, чистенето, готвенето, пазаруването, домашните на детето. Забравям ли нещо? Не. И чак тогава, но само ако не съм умряла, си ти. Е, значи сега съм аз. Маме, добре ли си? Да. Александре, казах ти, ще се пребиеш. Не знаех, че виждаш чак бъдещето. Удари ли си? Я да видя. Пречиш на майка си. А ти не ли пречиш? Добре, отивай да пазаруваш. Да пазарувам? Да. Какво? Ванилия. Ванилия? Да. Ето, Петлина. Ресото е за тебе. Ей, ресото е за мен! Ванилия. Браво. Дали се върза? Абсолютно. Саше! А, здрасти, Веско. Здрасти. И ти ли за ванилия? Не, аз за Black Clover. А, ясно. А ти брат ли искаш или сестра? Аз. Компютърна игра. И аз. Елена? Мислех, че учиш. Мама, уча. Уча, разбира се, просто... изгубихме учебника и го търсим. Изпитите са след един месец. Един месец! Цял живот ли искаш да останеш учителка? Мамо, аз харесвам учителската си професия. Така ли? Кажи ми три причини, заради които я харесваш. Июни, юли и август. Много смешно. Ти не си ли на работа? То си е моя работа. А, да, да. Тя е твоята работа. Остави поне жена си да се развива. Не дай си Боже да я направиш и второ дете. Ние искаме второ дете. О! Моля те. Хайде напусни. Това е нашата спалня. Но в моята къща. Учи. Може останем сами, когато майка ти... Пламене! Пламене! Еми... Нищо. Той светлината не беше много добра. Чакай. Виж, искам да ги опиташ и да ми кажеш дали да кача рецептата в блога. Ало? Не мога. Еми, трябват ми поне 5 минути, аз съм в офис. Да. Добре, след 2 минути съм там. Айде. Абе, тия достатъци са абсолютни малоумници. Ме не можеш да звъниш толкова рано, бе. Какво казваш ти? Дали да кача рецептата в блога? Ало,
Казах, след 2 минути съм в офиса. След 2. Да. Айде. Тотално луди са. Не, зареждаме всичките машини в люлини. Ма няма ли да опиташ? Бе, какво да опитам? Страхотна е. Качвай я смело. Надя, не ми ходи така гола. Ох, чакай, че баща ми нещо дудне. И какво, човек? Да, бе. Леле, трябваше да остана. А какво стана с него? Стига, бе. Аз четох във фейса, че това не било модерно. Ху, айде, че е мадъра тука нещо. Звънкам на Тони и идвам. Абе, майко, ти не виж, че говоря. Ма ти не спираш. Е, какво не спирам? Кое е толкова важно? Кажи ми, дали да кача рецептата в блога. Важно ми е. Идва лято. Аз не искам да ставам 100 кила. Съжалявам. И аз ще ти повеченки. Ето и аз не искам. Я го така ще се. Ей, сиромашки, какво се бъхтиш на тази антика, бе? Да не е на тъщата. Я, вземи почини малко да се разберем за отпуските. На мен ми трябва август. Защото съм букнал кошата си и не мога да изгоря там. Фиче, о, както решите, бе. Супер. Ние нямаме планове. Освен това, знаеш какво, навсякъде е фраш. Най-много да отидем на басейн. На басейн? Заради малки. Е, ти за това ли бачка цяла година? Само ти ли си още в София? Мечтаеш за спокойствие край морето? Искаш да заведеш и семейството? Не пропускай нашата Last Minute оферта. 10 дни All Inclusive с включени напитки. Само 300 лева на стая за целия период. Не пропускай нашата Last Minute оферта. Фиче! Фиче! Ела, тръгна! Шефа ще ти даде медал. Заклевам се, че тръгна. Тръгвам. Ти пък къде тръгна? Отпуск. Отпуск. Отпуск! Отпуск! Да! Сега! Моля те, дръпни се. Ица, добре, че се намерих. Скарам я къл, бе. Кое му е толкова доброто? Ударихме кьоровото. Аз нищо още не съм ударил. Искаш ли едно круасанче? Служебно е. Напипах страшна оферта. 10 дни all inclusive на морето. Сигурно ти е страшна офертата, ама... Надето до година абитуриентка, знаеш, не можем никъде да ходим. Нямам пари. Абе, 30 лева на вечер. На човек? Не за цялото семейство. All inclusive с включени напитки. Това ще е някоя страшна конюшня, да знаеш. Абе, не е конюшня, казвам. Виж какво, проверил съм хотела. 5 звезди, първа линия. Бе, няма такива оферти, бе. Има last minute за след 3 дни. Искаш да ми кажеш, че след 3 дни ние трябва да сме на морето. Е, искам да ти кажа, да. Пацан, нещо си прегрял, да знаеш. Искаш една водичка. Май ти трябва. Виж, какво не е за изпускане, казвам ти. Аз си замисли само ние с тебе заедно. От кога не сме ходили на море, а? От както се родиха децата. Айде, моля ти се. И ние сме хора все пак. И ние сме хора, ама това го кажи на шефа ми. Защото само си търси причина да ме уволни. Знаеш, копаци, вие идете сега, ние друг път. Само моля се, не казвай на Мариана, че знаеш каква е. Няма да й казвам, добре. Ама ти си помисли. Ще изпуснеш. Бе, няма какво да го мисля, казах ти, не можеш. Искаш ли да те хвърля с буса до вкъщи? Не, не искам. Ко щеш? Страшна оферта. Луд.
Ели? Елена? Стига ви къде, задрямала съм с учебника. Моля те, дай ми дебетната карта за малко. Само да я взема от мама. Какво прави семейната ни карта при майка ти? Минали основно тя пазарува. Казала си и пина. Да. Добре, нейната карта си е нейна, нашата обща. Е, какво ми драматизираш сега? Нали знам къде е? Е, сега ще я взема. Ще ми кажеш ли за какво ти е? Изненада. Айде. Добре. Отивам. Майне си много добър. Глупости. Баба ти не е добра. Гледай сега какъв трик мога. Саше! О, бе, бабо, какво искаш сега? Качи се горе да си спиш. Мултивитамина, пробиотика и имуностимуланта. Ама след малко! Не може по-късно. Чухте да кихаш. От шестия етаж, баба ти е голямо извънземно 100%. И това го чух! О, добре да, бабо, сега идвам. Е, гати бабата. Не е там. Къде? В шкафчето ли? Не. Преместих я. Ето я. За какво ти? На Пламен му трябва. Пак ще харчите пари за глупости. Напълни ми мазето с неговите тъкъми. Мамо, парите са си негови. Не мисля, че са за тъкъми. А, значи за поялници. Братле, какво е това, бе? А? Какво ще кажете, пешеходци? Много е яко. Баща ти супер жестоко се изразил. Дай, дай, дай. Какво мислите? Много яко. Стари се отпусна за завършването. Обещах му да нямам тройки, той ми обеща кабрио. И имаш тройки. Да, но той не знае, нали? Слушайте, слушайте. Какво ще кажете? Ние четиримата. Малко шарни бомбонки. На моренци. Да, да, да. Аре, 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 аре. Чакайте малко, какво моренци? Моренци бе, с вода, Наде. Моренци. Е, да бе, ясно, че с вода, ама нашите. Какво вашите? Човек на 15 години ли си? Супер много ще се разцепим, ако има. Аре, още 18 си. Аре. Добре, ще питам мама до вечера. Ще говори с мама, боже, ще падам. Много сте гадни, честно. Знаете ги какви са. Трябва да ги обработа малко и ще станат нещата. Аре, аз си тръгвам. Не, не, чакай. Няма да те иронизирам, извинявай. После едно и си тръгвам. Но наистина аре. Само едно. Аре. Аре, на здраве! На здраве! На здраве! Та-дам! Кво ти става? Айде, Ели, вади банските. Отиваме на море. Какво? 10 дни all-inclusive на морето. Само си представи. Ти и аз сами на брега на морето. Йей, отиваме на море, ма друг път! Няма как друг път, този път! Не е ли прекалено скъпо? Не е скъпо. Вие двамата си тягайте багажа, защото след 3 дни Черно море, много е добре. Слънце пече, още по-добре. А за мен? Айде, стига, бе! Ко за тебе? Стая за мен запазихте ли? Разбира се. Криптата. Пламене! Извинявай, наистина, имаше само една стая с три легла. Съжалявам, просто съдба. Така значи. Аз не съм човек. Пътуването в ретроградния Меркурий няма да свърши добре. Саша! Ела, закотишкия нокът. Хайде! Ретрограден Меркурий. Знаеш какво? На майка ти някой трябва да й намести планетите в главата. Стига да е. Какво стига? Ама жалко, че не е имало още една стая. Чак пък да не е имало. Излага ли я?
Ти какво си мислиш, че с майка ти искам да ходя на море? Това е... Моля ти се. А, нито дума на Мариана. Обещал съм на Христо. Да. Честен кръст. Айде. Черно море много е добре. Оферта 5 звезди директно на плажа. Ей, да можехме и ние. Значи Христо напоследък е много изнервен. Работа, работа, работа. Сам няма никакво време за нас. Знаеш как почвам да пълнея? И... Що не погледнеш? Е, сега ще го изпратя. Мисля, че още важи. Няма ли да е супер да сме заедно? Еми супер ще. Ма що пак шептим? Просто местата са ограничени. Виж. Добре. Какво море бе, Мариана? Абе, Надя, абитуриентка бе, няма аз да не ги купая тия пари. Значи сиромашки могат, ние не. Така ли? Ма цената е смешна, по-евтина няма да намерим. Аз какво да кажа на шефа? Че просто е така ми е хрумнало и хоп, ми се е приходило на море. Ами да, крайно време е да му покажеш, че не си от желязо. То не може само да се работи. Ти знаеш ни от колко време не сме били някъде заедно? А преди... Преди мислихме само за това, а сега имаме дъщеря, ипотека. И сега да спрем да се обичаме, така ли? Не чак да спрем. Те тия оферти обикновено са ограничени и най-вероятно местата са свършили. Проверих. Има. Виж. Ето. Моля те. Заради преди, моля те. Мамо, да. Може ли за малко? Надо ще ходим на семейно море! Стига, бе. Ужас. Ето. И чак пък ужас. Ужас. Тя ти го каза. Идеята ти е... Не. Виж го. Ще ходим на море. Пламче, чакай. Абе, чакай. Добре, де, това ли е по една телеска и едни гащите? Ами ако бяхме взели по две... Чакай! Тук? Откъде? Чакай. Не, кънките не. Айде ви! Сашо, кънките не. Добре, айде ви ме тук. Чакай! Я това. Ей така. Я наведи. Ели! Какво? Айде по-бързо. Той е Ицо паркирал отзад. А то бус добра идея ли? Седалки поне има, нали? Естествено, че има. Мамо, пишка ми взела, айде! Е, до всякъде вече. Има нужда е! Айде по-бързо отиваме. Дръж багажа! Как да държа багажа? Мъжикеш, а? Няма седалки, ама голяма работа. То няма как да изпаднеш от багаж. Махнал съм и резервната гума, да мога да събера всичко, човек. Няма как. Ица, да не стане фал, бе. Какъв фал, бе? Гума джиници под път и над път. Само не казвай на жените. Иди да провериш гумите, че тази помпа ще я махам и ще взема място. Иди, предна дясна нещо. Ицо, види. Моля ти, зайди се. Опасен си ти, бе. Знам. Да ги скрием обаче. Ица! Да! 2-1 става ли? Иджално! Добре, да се посарай. О, душички! По-големи куфари нямахте ли? А ти повече седалки не намери ли? Е, айде, сега. Няма къде да паднеш, виж колко багаж има. Отгоре направо и...
Много смеш. Не се имаш ти де. Ще станат бръчки. Не се ли кефиш на морето? Да бе, то морето е супер, ама с нашите. Нали аз съм до тебе? Няма те остава да скучаеш. Страхотно. Страшна късметлийка съм. Гледай сега. Кой е това? Надя, преди морето. А сега? Надя, на морето. Виждаш ли разликата? Ало? Да, пред блока сме. Товарим багажа. А ти къде си? Секунда. Айде да тръгваме. Мисля, че това е всичко. Не съвсем. Опа. Оказва се, че има места. Обадих се... Ей, баба, идва! Директно в хотела. Мило, майка ти. И какво? Кажи на майка ти. Майка ти. И какво? Иска да идва с нас, майка ти. И като има места, да дойде какво сега? Да, на гробище има места, бе. Ей, Пламене, нали ще гледа Сашко? Аз ще гледам Сашко, докато ти четеш. За малко да си забравиш учебника. Ето, и сандвичи съм ви приготвила. Евдокия, толкова си бил. Какви сандвичи? Тихо! Това тихо! Ай, тихо! Сандвичи! Стига! Много ви кузи за сандвичи! Не дей така, бе. Какво не дей така? Не дей така, пари са давани сега. Няма да ги хвърляме, ще ги вземем за изпът. Ей го, Сашко, може да огладне. Сега, нали се? На Чичо сладура той ли. Оф. Адски тъпо ми е, че плановете ни пропаднаха. Да. И на мен. Стига да и. Ще наваксаме после. Като стане на 18 неща не могат да ме спрат. Що му казваш? Ей да обещай да ми пишеш всеки ден. И да не заглеждаш други момичета. Нищо не обещавам. Абе. Стига, добре. Също една хубава целувка. Е, по-хубава да е. Наде, айде бе, моето момиче, само тебе чакаме, бе. Еми, сори, ама фадъра нещо... Давай, айде, давай, айде, чупваме се. Какъв беше то кележ, бе? Е, не е кележ, това е... Чш, не ми обяснявай какъв. Има ли книжка? Оф, тате, пет ти, книжки има. Ей, като го гледам, една не е прочел. Айде, заповядай. Е, тук ли? Е, къде? Който идва последен, сяда където има място. Е, вие сте страшна работа. Страшна работа. Станявай се, удобничко. Христо, сериозно сега. Това нещо ще стигне ли до морето? Елена, това нещо е най-здравия буст на света. Може да изглежда леко поучукан, но пък е железен. Ице, вече ми е по-спокойно. Веднага го оправям. Паце, дай на отиксо имам жапката. Счупеното огледало е на лошо. Ретроградния Меркурий не прощава. Да, мислеш тогава. Барабар с Меркурия. Никой няма никъде да ходи, нито да слиза. Като ново е, погледни. Служи го пак там. Да, в сервиза щяха ме обръснат 30 лева. Сега аз не съм за 30 лева, ама... Като може си го оправиш сам. Така. Не падна, нали? Добре. Видя ли? Как се държи? Как сме, банда? Готови ли сме? Йес, капитане! Айде, айде, карай. Следваща спирка, морето. Ще спреш и да зареждаш. Мариана, знаеш, че много мраза да спирам. Ма гледам, че нямаш много бензин. И не се притеснявай за бензина. Счастливо съм го, идеално ще ми стигне. По-бързо. Добре, да, ама трябва да спреме, защото на Сашко много му се пишка, вече не мога да стискам. Не. Е, тук някъде наблизо нямаше ли бензиностанция? Не, бензиностанция не. Спрем ли да бензиностанция и се почва? Списание, шоколад, може ли една капучинц? Не. Аз искам сладолед. Не.
Видя ли? Едно спиране ти е 20-30 лева минимум. Ако е за туалетна, винаги има къде. А, ето едно местенце. Идеално е. Значи, жените вляво, мъжете дясно. Ете, давай! Не, Ице, няма Ице. 10 дни ще имате супер лукс. Сега малко лишения. Айде, айде. Оф, айде, дай да ходим на тази. С тях, жените вляво. Айде! Идеал. Ей, тук е идеал, да. Саше, какво става? Срамно ли те, бе? Май вече не ми се пишко. А, без такива работи. След малко ще искаш да спираме пак. Бъди пътлака и давай! Айде! Ама, ти чуйте, той има уси. Бе, Саше, усите не хапят хубавите хора, бе, моето момче. Кажи му, бе. Е, така е. Айде, Саше. Айде, заедно на три. Готови ли сме? Едно, две! Така, и какво правим са? Не, първо си довършете. А то аз вече си довърших. Здраве желаем, син полицай. Чубанов, много ми е приятно. Първаков, пътна полиция. Бусът ваш ли? Наш. Заповядайте, премапи се. Ей, ще ни проблема полиция! 20 лева искаш ли? Бади бе, ще му дам 20 лева. За кой ще ни глоби? Ще му пикаем на магистралът. Идвай да го видим. Само се чуват какво да изкарат. Кво стане? Абе, май, наистина ме ожили усаби. Нали уж няма? Ела, ела. Къде си? Айде, бе! Една уса ми влезе в... Спрели сте в аварийната лента. Еми, аварирахме. Глобата от 20 до 150 лева. Пак ме ожили тази уса. Освен това, превозвате повече пътници, отколкото имате седалки. Още 50 лева. Господин полицай, аз всъщност тези хора не ги познавам. Те са стопачи и просто от добра душа. Какво да ги правя, като ги видиш? Качих. Титмицо, то отзад е излетя. И лъжите пред децата? Не, те просто... Браво, чичовица. Сега, господин полицай, и нарушенията не са колко много. Технически неизправно МПС. Веднага го изправям. То си е така по принцип. Фабрично, за проветрение на самото огледало. Не се запотява. Ето, веднага е като ново е... Резервна гума имате ли? Ами... Возите деца и възрастни хора. Е, хайде, моля ви сега. Дайте си книжката. Е, сега, господин полицай. На почивка сме тръгнали. Не може ли да се разберем нещо? Ами... Хора са. 200 лева. Бе, това са 6 каси бира, бе. Ами на бензиностанцията ще излезе по-ефтино. Абе, Мариана! Ей, айде, стига. Виж какво? Пари на морето не ни трябват, нали така? И без това си имаме всичко. Включено ни е. Включено ни е, ама... Аз сега няма мога да седна на задника. Ица, искаш ли да смене? Ти ми сядай, ще покараш. Саше, мини отпред, моето момче. Айде. Тата, внимавай! Завой надясно! След 210 км и 300 метра. Сега след 210 км и 200 метра. За 210 км и 100 метра. Саше, моля ти се, остави тая навигация. Почнах се изнервя. Да не изпуснем морето. Караме само направо и цопваме вътре, а? Я, пусни... Ебе, Ицо, бе, какво е това? Пусни, ако обичаш, някаква музика.
сте? Кога ще видим морето, бе? Колко време остава? Кажи! Са ще имаме малко търпение. Идва морето сега. Изчакай малко. Внимание всички. Айде! Саше, сега затваряш очи и броиш до три. Едно, две... Отваряй! Йей, морето! Ица, лампичката светна. Да не свърши бензина. Ей, ще не свърши бензина! Как ще свърши, бе? А, индикатора нещо е развален. Удари го отгоре така смело и то ще изгасне. Ица! Кво, бе? Абе, що не сипем бензин от тубата, бе? Ти лут ли си, бе, паце? Вътре пълно отлежала сливова. Е, браво! Айде, Марианка, да пием за нашите оправни мъже. И те близо ли сме? Бе, Мариана, стигам, мрънкай ти, бе. Има няма 2 км. Айде, айде. Саши, дръж була на изправен, тати! Добре, бе! Ти, аз казах ти да слагаш бензин, имало бензин, ми няма бензин! Бай, стига, мрънка, бе! Още малко и след това е на надолу. Да, ма сам и на нагорно ми е на мене! Ни се скъса обувката, няма да бутам повече. Ей, не се спля, бе, не спля да мрънка. И какво искаш, погледни? Айде, де, много е ярко. Давай. Много повече. Нещо да помогна. Стой. На почивка ли? Абе, на почивка, ама свърши ни горилото. Бе, има някъде наблизо бензиностанция. Ми те чав китен, бе, мато момче. Е, това е супер. Аз в лодката имам една туба, ще ви я дам. Е, благодарим. А, ние ще платим. Е, няма нужда. Е, хора си все пак да е. Уникален е. Боже, а нито ни познава, нито нищо. Абе, няма такива хора вече. Себе си, бе. Нас.
Извинявам се много, в момента не може да ви настаним, имаме срив в системата. Много крехката е вашата система. Ще ви помоля просто да изчакате, няма какво да направя в момента. Не съм платил, за да ви чакам. Пакета ни почва в 2 часа. Сега колко е, Роси? 2:05. Стига, бе, Саше. Добър ден. Йордан Порушев, управител на хотела. Някакъв проблем ли има? Здравейте, господин управител. Да, има проблем, наистина. Ние цял ден пътуваме с бус. Ето, децата, виждате... Не издържат. Жените с нас. Имаме и възрастни хора. Да, и вместо да дойдем тук да си легнем, да си починем, имало срив в системата, каза момичето. И освен и ние да се сринем тогава, тук е край. Моля ви, нека не викаме. Сигурен съм, че в най-скоро време проблемът ще бъде решен. И как точно ще го решим? Може да ви компенсираме за причиненото неудобство. Как? Ще ви предоставим стаи с изглед към морето и плодове за добре дошли. Супер! Супер! Плодове! Ние още не сме обядвали вие плодове. Ами, тогава заповядайте в нашия ресторант. Хъпнете, починете си. Йей! Има ли сладолед? 12 вида, моето момче. Йей! Айде, Сашко. Тичай да вземеш. Извинявайте. Слагай! Саш. Господин Порушинов. Порушев. Абе, още една издънка. И сте в черния ни списък. Така да знаете. Айде. Селени. Така. Дожичка в рук, гладя. Тук от тези зеленчуци. Да. Ма той тук има. Чакай, аз и от тези ще си сложа без лук. Малко. Не се напухаш с лук. Тук малко от тези ще си сложа. Там има... Рибка има. Маме, ти взе ли си рибка? Чакай, аз ще си взема рибка. Айде малко рибка само така да... Опа. Ма той има и тези сладките. Александре, айде първо нещо полезно да е. Спагети може ли? Може. Добре, върти ми слушай. Боже, какво разнообразие. Човек просто не знае какво да си вземе. Ето и гъбки служи. Може да изварим късмет. Тути, добре, че си на конференция. Тук става нещо страшно. Пълни се със селени, тъпчат се чиниите с много храна, по 2 въглехидрата слагат и на всичкото отгоре мляскат. Пълна евтаназия. Чакай, ще ти пусна да видиш. Ио. Гледай. Те са много. Бержино черпи. Просто... Гледай, напълниха морето със селени. Да. Тути, оставям те. Дъщеря ти започва да се рефлектира от тях, ще качи някое кило. Айде. И подаръка, нали? Чао. Виктория, какво правиш, бе? Ям. Ям. Ми може ли така да мляскаш и ти? Държи се малко по-церемониално. Ма гладна съм. Аз съм гладна, ама хората ме гледат. Какво ти отрежа? Дай чинията. Съжалявам, обаче нямаме резервации на чубанови сиромашки. Как така нямате? Да не отсривам. Моля ви се, проверете пак. 3 пъти проверих. Излиза само Евдокия Кудрявцева. Аз съм Евдокия Кудрявцева. Само вие имате стая. Лично се свързах с вас. Вижте, ние сме през агенция. Явно проблема е в агенцията. Петрова, моля ви, сложете гривната на госпожата. Това е гривната ви за Ultra All Inclusive. Въжи за целия комплекс. Можете да се настаните веднага. Стая 303. Чакайте малко, ами ние. Благодаря ви. Ами, ако си платите, можете да останете. 186 лева на човек на вечер. Какво става, бе? В коя сте аз, ме? Ти идваш с мен. Защо? Нека да отиде с майка ти, после ще обясня. Аз искам с вас. Може пак да ходя за ванилио? Отиди с баба, айде. Горкото, дете. Не случи на баща. Но случи на баба. Чакай, какво стана сега? Стана, каквото стана. Хайде, мати. Дойде нещо. Резервацията. Не. Сметката. Тъй като не сте
гости на хотела ще трябва да си платите консумацията в ресторанта и плажния бар. 340 лева и 18 стотинки. Чакай малко. 340 лева ли? Да. Ица. И 18 стотинки. Ица, спокойно. Абе, ви нормални ли сте, бе? Ица. Господин... Няма да плащаме за нещо, за което вече сме платили. Ица. Моля ви, не викайте. Дайте си, не веднага стайте. Ица, господин Парушев. Господин Парушев. Е, затова всички туристи ходят към Гърция. Към Гърция, към Гърция. Що не става? Лошо впечатление господин... през туристите. Няма да станем хотел на годината. Сега като се замисля... Може и да измислим нещо. Това е караваната на охраната. Вече не се използва. Пускам ви само за една нощ. Утре се оправяте с агенцията и ви настанявам. Ток има ли? Има. Вода? Има. Малко. А туалетна? Има. Ще. Това ли ще спим? Поне на първа линия. Малко е неогледна, но за без пари толкова. Ице, дали да не си потърсим друг хотел, а? Стигате, Мариана. За една нощ ще ни свърши работа. Еми да. Утре ще говорим с агенцията. Да. Само ви моля, никой да не разбира. Ще си загубя работата. Пускам ви, само защото сте ми някак симпатични. Обещаваме да сме тихи. Да. Е, ето ключовете. Входът е от другата страна. Приятен престой. Благодарим много, господин... Парушев. Да, Парушев. Айде, ще почерпим. Отвън изглежда така, ама съм сигурен, че вътре е тип-топ. Айде. Кое легло си избра? До прозореца. О, не, не. Не дай до прозореца. Ще изтинеш. Бабо, лято е. Лято беше по мое време. Сега природата се изроди. Красиво е морето, нали? М? Да. Бих умряла на такова място, ако не беше град като Сочи. Бабо, а ти като млада, пращала ли си мама за ванилия? Хайде да си измиеш зъбите. Не искам. Няма, не искам. Какво е казал Чехов? В човека всичко трябва да бъде прекрасно. И лицето, и дрехите, и душата, и мислите. Еми ето, нищо не каза за зъбите. Хайде, хайде, върви да ги измиеш, хайде. Ма какво е това, бе? Аз тук няма да остана да спя. Къде ще се къпя? Къде ще се преобличам? Я не наливай масло в огъня. За една нощ ще издържиш. Звъна на Тони да ме прибира. Такъв шамар ще му извърта аз на твоя Тони. Такъв ще му звънна аз на тоя келеш. Докато аз те храня, ще правиш това, което ти кажа, момиченце. Ама чакай сега, права е наистина. То... Къде ще спим сега тук? Не знам, едно легло ще може да разпънем. Няма място. Как ще се поберем? Ще го измислим. Аз и Пацо отиваме в буса и готово. Абе хора, то даже мивка няма. Можеше да сме на хубаво да си платим, ама ти се стискаш. Моля, за кого ги стискам тия пари аз, момиченце, а? Имай малко благодарност към ръката, която те храни. За какво? Че ме забряхте в тая дупка ли? Айде сега малко да се успокоим, нали? Малко по-спокойно, всичко наред ще се справим. Спокойно, нали не сме на улицата, имаме покрив над главите, в каравана сме. В края на краищата по-важно е с кого си, а не къде си, нали? Е, дай да. Точно. Айде бе, хора. Животът си е един all inclusive. Всичко ти е включено. И хубавото, и лошото, нали? Елена, ти по какво преподаваш, бе?
Като се настаним след обеда в хотела, всичко ще бъде наред. Проучих вашата агенция. Е, не. Какво не? Какво? Има някакъв проблем? А, не. Никакъв четвъртък. Аз няма да оставам тук. Аз ви предлагам просто да си ходим. Комплименти от хотела? Не, благодаря. Благодаря. А! Може ли да почерпим опити? Да. Ти не почивка ли си? Аз съм Надя, между другото. Мартин. Можеш да останеш в моята стая. Давай, Гришо! Айде! Давай, Гришо! Давай, Гришо! Давай, Гришо!